като председател. Но близката история го свързва с Министерството на правосъдието, където пряко седеше проблемите в затворите. Какво не успя, защо и какво още трябва да се промени? Мисля, че ние дадахме един доста добър пример. От много години аз напомня кога се е случвало такова нещо, именно шеф на затвор да бъде уволнен именно заради корупционни практики. И това си беше тогава случая в Бургаския затвор. Видяхте, имаше много сигнали, аз извърших моята проверка и като установих какво се случва там, действахме, мисля, че мигновенно. Установихме много нарушения, но взехме адекватни мерки. Дадахме пример на всички останали в пенитенциарната система. И мисля, че така този пример беше заразителен, защото, знаете ли, годината, през която аз бях заместник-министър, мисля, че имаше най-много уволнени надзиратели именно за корупционни практики. Цифрата беше доста смущаваща. Мисля, че 40 или 50 души, което е много сериозна цифра, което, разбира се, заслуга и на бившия главен директор също, господин Митко Димитров, но така или иначе, мисля, че системата даде ясен сигнал, че така не може да продължава. И смятам, че това, което ние можехме да направим във връзка с работата на служителите, го направихме. Там наистина вече в пенитенциарната система хората разбраха, че каквото е било, било от тук нататък, вече ще се работи. Мислите ли, че схемите, по които надзирателите участват, вече са истории? Ми се струва, че това няма да бъде много лесно изтръгнато. Мисля, че до голяма степен са. Мисля, че до голяма степен вече са история. Сега, другата стъпка обаче, която трябва да бъде направена, трябва да се намерят средства. Няма какво да си кривим душата. Да, искаме повече и повече, но същото време, знаете ли, при какви мизерни условия работят колегите там? Отделно заплатите също не са никак високи. Вярно, безработица е криза, но така или иначе трябва и държавата да по някакъв начин да помисли за и да се отпуснат повече средства в този ресор. И то, разбира се, и за нови затвори, условията в някои затвори са ужасни, но освен за нови затвори, да се помисли и за условията, при които работят нашите служители, защото в някои случаи са изключително тежки и мизерни. Труда, който полагат, знаете ли, някъде един надзирател отговаря за 200 души. Все пак да си дадем реална сметка, че един човек отговаря за 200 души, криминално проявени, които всеки един момент не се знае как ще реагират. Мисля, че труда им в момента не се оценява по достоинство. Така че това е нещото, което мисля, че държавата остава длъжник в тази си част, но смятам, че така или иначе има разбиране и това нещо също ще се подобри относно възнаграждението и подобряването на условията на труда. Но пак ви казвам, относно корупцията, мисля, че от миналата година беше много сериозен удар и много сериозен пример и мисля, че нали, разбира се, в границата на фантастиката да смятаме, че абсолютно всичко е елиминирано, но мисля, че драстично в пъти е намаляла, защото това е нещо, което съм говорил на всяка една среща, във всеки един затвор, където съм ходил, на всички срещи с колеги надзиратели, а и дадахме ясен пример как ще се отнасяме към корупционните практики. Пред въпроса, кое е по-важно, добри условия за надзирателите или същото за затворниците, конкретен отговор няма. И двете твърдения се оказват важни. Може да се каже кое е по-важно. И двете са много важни. Защото не може да кажем, за нас е важно да направим едни луксозни условия на затворниците, да им дадем тези прословути 4 квадратни метра, а нашите надзиратели да работят при мизерни условия. Това е на човешки условия са в някои затвори. Така че и двете неща са важни. Всичко върви ръка за ръка. Тези неща трябва да се подобрят едновременно. Не може да се стъпи нито на едното, нито на другото. Защото няма как да изискваш много от един човек, след като не му даваш много. От миналата година, и съм благодарен на всички от пенитенциарната система, хората дадаха наистина много от себе си. Изискваме много, но крайно време наистина и малко да се подобрят и условията, при които работят. Защото действително никак не са леки. И чисто и технически на много места, въпреки че се направиха много неща, вече бяха купени скенери, отново има план за тази година, отново се купат, защото сами разбират, че в някои случаи
Колкото и да е добър човешкия фактор, е необходимо. Вече живеем в доста развити години и техниката е доста напреднала, така че няма как човешкия фактор да замени техническите достижения. Мисля, че се прави и в тази насока доста. Участва се и по норвежкия финансов механизъм. Мисля, че Министерството свърши доста. Поне и аз, колкото и нескромно да звучи, мисля, че постигнахме добри резултати дори за в рамките на една година, което бях там.